Добър вечер на всички. Дайте сигнал в чатовете и да започваме. И така, днес е 25 юли 25 година. Ще направим редовния комплекс анализ за седмицата, да видим какво ни предлагат основните валутни двойки и други финансови инструменти към настоящия момент. Нищо от това, което ще видите и чуете, не е препоръка за взимане на търговско решение или изключване на търговска сделка. Ние само обменяме идеи, а иначе всеки сам решава дали или да не действа на пазарите. И така, започваме с еврото. През тази седмица имаше някои по-сериозни движения, но на големите графики няма някакви, кой знае какви промени. Като цяло седмицата се разви с импулс към понижаване на долара. Видно от текущата свещ на седмична графика. Така, тук при еврото няма нищо, кой знае какво. Следващата разчетна цел продължава да бъде нивото на съпротива, което е над цената. На дневна имаме възходящ тренд, който продължава да стои. И на 4 часа тук е отработено, ето това, може някой да го вземе за глава и рамене, да. Сега тук се оформя такава някаква фигура, тя всъщност се е изпълнила. И това е. На по-малките графики може да наблюдаваме и обръщане, в смисъл от дневна графика надолу са по-малките, 4 часа, 1 час, тях имам предвид. Така че другата седмица ще е интересна как ще продължи. Сега няма нищо тук. При швейцарския франк задържаме се за сега на подкрепата. На седмична графика фиксираме тази подкрепа. Сега ето тук има сериозна формация за обръщане на нисходящото движение. Тук имаме този флаг, който не е доизпълнен, но ние говорихме, че все пак няма да искаме прекалено много от пазара, въпреки че доста голяма част от флага остава. Сега, разбира се, възможно е тук да се набере енергия и да имаме още по-голямо понижение. Това не е изключено, това е съответствие и с досегашния тренд. Но как така по някакви си белези се вижда, че пазара подготвя евентуално обръщане. А на дневна графика също имаме така по-високо дъно, което вкарва цената в една рейнджова конфигурация. За сега тя не е определена, но ето тук може да се, вероятно ще се зароди някакъв потенциал. На 4 часа нищо интересно. Стигаме до британския паунд. Британския паунд, тук чакайте, че нещо ми се губи. Да, добре. Тази седмица просто стои ето тук на едно място. Виждате сериозно връщане. Това е в днешния ден, т.е. сериозно нисходящо движение. Имаме всичко, което се случва в тази разширяваща се структура. И тук имаме този диагонал от месечна графика, който фактически се явява диагонална съпротива. На 4 часа сега въпросът е тук дали ще стане дъно и дали ще имаме един т.е. дали ще продължи този възходящ тренд, който е дал така доста сериозно движение. И в момента сме на една нова трета точка. Добре. Ето го как е на дневна графика. Тук няма тренд нисходящ. Тук е имало някакъв опит за... няма значение какво.
но то вече не съществува. Какво ви обърква тук? Предишният тренд, ето го как е. Той е приключил този тренд, ето го. И той е приключил ето тук с консолидацията. Добре. Така, стигаме до иената. Иената върви хубаво. Ето, че така се връща вътре в тази структура, която иначе е добре оформена за глава и рамене, но нямаме пробив. Погледнато хоризонтално е така по този начин, иначе имаме пробив и ще видим къде ще затвори този месец. Останаха още няколко дни. През това време можем да наблюдаваме седмичната графика. Тя е вече 2 седмици. Цената затваря вътре в структурата, така че по-скоро може да очакваме възходящо движение. Почти е достигнато нивото на 149.54, отново до него евентуално и след това до този горен диагонал. Да го поправим малко. Така. Добре. На дневна графика имаме възходящ тренд, т.е. не че имаме възходящ тренд, но имаме ето тази структура, която може да бъде и трендопродължаваща, може да бъде и трендообръщаща. За сега се движим вътре в нея с тук едни малки фалшиви пробиви, които вече отдавна не са валидни, т.е. наблюдаваме как пазара ще реагира отново с линията на шията. Днес е петък и на 4 часа няма голям смисъл да отиваме, но ето тук така имаше двоен връх, просто да го отчетем за ваша сверка и тук имаше трета точка, която доста добре се получи. Така. Стигаме до канадския долар. Той общо взето се чуди какво да прави. Тук е много такава неясна ситуацията. Или да кажем, че не е достатъчно ясна. На седмична графика имаме някакво задържане. Тук вижте доста седмици, общо взето летния период имаме тук задържане. Иначе тренда е нисходящ. А на дневна се получава май, аз мислех за... Да, всъщност... Не знам защо не сме го очертали, но ето такава една структура, рейнджова структура, която някой може да помисли и за възходящ тренд. Да, има лек възходящ тренд и в този смисъл това е трета точка, тя трябва да се изпълни. Така че ще видим, иначе ето тук така, това какво е? Това е тройно дъно. И ще имаме това тройно дъно, също е един интересен потенциал. Така, на 4 часа, ето тук имаше така доста удължена глава и рамене, която се получи добре. Така, стигаме до Австралия. Австралия и Нова Зеландия имаха, мисля, че най-добрите движения през последните дни. Тук нищо интересно. Остава си следващата разчетна цел, съпротивата. На седмична графика, тук това какво, защо така е фактически или така, и така, добре. В крайна сметка имаме този възходящ канал, който за тренд никак не е приятен, но все пак е добре очертан. На дневна графика, ето че този триъгълник в крайна сметка се изпълни вчера, но ето тук нали, тези, които от вас са го пуснали втори път, защото веднъж вече тук удари стопа. И насам вече не е толкова ясно какво става, но така или иначе тренда е възходящ. Тук имаме по-високи върхове. Сега може тук да погледнем и да видим, че имаме също и разширяваща се структура. Ето и долното рамо, но ни липсва, т.е. имаме пета точка, но ни липсва пробив, разбира се, и за сега сме далече от него.
ще видим докъде ще стигне цената в този нисходящ импулс, в който е в момента на 4 часа. Тук говорихме много и казахме, че ето този клин очакваме да се изпълни. Сега да погледнем до каква степен се е изпълнил. Ето го на 100%. Вижте как тук малко не е достигнало задържало. Това е защото много хора са нетърпеливи и прибират печалби, даже някои още тук са прибирали. И после, в крайна сметка, нещата са се получили. И сега, ето така, стои, но хайде да сложим тук едно ниво. Ето го нивото на изпълнението на целта на 100% и да видим как тук имаме ето това прищракване и сега да видим какво ще направи цената при второто приближаване към това техническо ниво. А иначе на 200% също се изпълни тази цел. Затова ви казвам, че Австралия и Нова Зеландия са шампиони в последните дни, както ето тук много добре вижте колко точно се изпълни този клин, така че можем само да се радваме, ако сме успели да ги изтъргуваме. Но мисля, че това движение беше доста лесно, особено след като ние сме направили такъв анализ и сме го отбелязали. Така, стигаме до Нова Зеландия. Тук имаме сега застой. На седмична графика имаме подчертаване на ето тази диагонална подкрепа, изпълнение, нали, това разбира се вече е изпълнено и общо взето сме до тук. Сега тренда краткосрочния възходящ, иначе нисходящ, чакаме да видим какво можем да получим тук. На дневна графика също една такава структура на странично движение, която по някакъв начин има разширяващи се диагонали. Да видим как ще го вземем сега това чудо. Тази линия от тук ще я махна и примерно да пробваме ето така. Да, мисля, че е това. Ето така. Когато вече тръгнем да строим линиите, се вижда не лошо оформяне на структурата. Тоест първа точка е тук, втора, трета, тук е четвърта, имаме и пета, че и шеста. И сега типично за такъв вид структури имаме достигане до средата на последния импулс или последното движение. И след това ще очакваме пробив. Знаете, пробив в такива случаи е силен. Тук има много линии, доста линии има за подкрепа, но очакваме пробив и след това евентуално връщане тук до месечната подкрепа на 0.5577. Интересна е ситуацията. На 4 часа по същия начин тази структура тук я гледахме за клин, който не сме го оформили добре, но ето така в крайна сметка. Примерно да заформим някакъв клин, така нещо тук не е толкова правилен, тук предишния излезе добре, но тук не е чак толкова, не че го няма и не че не е излезъл, защото ако вземем, хайде да вземем целта и да видим какво се получава. Това е при условие, разбира се, че тук е първа точка, тук е втора. И ето по същия начин, тук където се изпълнява първата цел, има едно прищракване и сега цената намира спирка именно там. И ето, че по същия начин 200% са изпълнени абсолютно точно. И това показва, че тук сме били на прав път, когато сме смятали, че има такава структура. Надявам се, че съм обяснил, че е сложно в този смисъл. Тук също ето това засичане, но и пробива, след това тест отгоре, също дава допълнителни възможности. Обяснявам малко по-подробно тези, които са наясно, така ще имат търпение, просто защото има доста хора, които тук това не го разбират.
и е важно просто да направя някои така, да фиксирам някои моменти, за да може хората да схванат за какво става дума. Така че тук има допълнителна възможност. Това може да се вземе спокойно като тройно дъно и да се търси неговото изпълнение, макар че клина дава доста по-добър резултат. Тук също имаме, да кажем, стигнало е до някъде, тук хората са помислили, че вече до тук ще е, след това е позадържало и след това е изпълнило и първата и втората цел. Така, добре, хубаво, че ми напомняте, защото аз забравям. Ето, и сега въпросът е, тук имаме възходящ тренд, но тук тези свещи са така възможен фалшив пробив и да не минава точно тук линията на тренда. Просто ще чакаме тук някакво дъно, за да разберем как точно върви този възходящ тренд. Това е ситуацията. Стигаме до златото. Златото пропадна доста, но преди това се пак качи. Въобще продължава да си играе. Вижте тук на тази месечна графика какво става. Тоест златото тъпче на едно място и по-сложно е да се търгува. Разбира се, при правилен подбор на часовата рамка някой може да изкара доста добри пари. Аз в момента тук съм го оставил да си почива. Ето тук каква касапница имаме. Въобще, в крайна сметка, този възходящ тренд си се упражнява на по-ниските графики. Тук ето също тази структура, тя по същия начин можем да разчетем като цели. Да, така е понякога, т.е. не понякога, почти винаги на основните инструменти имаме на дадена часова рамка подобна структура и това е напълно нормално. Свързано е с корелациите между финансовите инструменти и може да ги използваме в наша полза. Ето го изпълнението на 100%, колко добре се получава. И ето го на 200%, също много точно, много добре изпълнен. И след това обиране на много печалби, които са били тук при това качване. Нормално е това, при един възходящ пазар да има силни спадове. Така че да не се притеснявате от това. Така, среброто то вървя по-хубаво възходящо, тук на месечна се вижда, тук на седмична в крайна сметка изпълни тази седмица целта и то доста точно изпълни тази цел. Вижте, даже през лятото колко добре технически нещата се получават. На дневна графика имахме този пък флаг, който също точно се изпълни. Въобще отлично се представя среброто. Тук този триъгълник също, но това мисля, че вече сме го отчели. Разбира се, да, преди това тук имаше някои неща, които не се получиха. Да кажем, едно-две неща не се получиха. Така, и на 4 часа тук сега не виждам нищо интересно. Европаунда продължава паунда да пада спрямо еврото и много добре се държи в този хубав тренд. Виждате, тук третата точка в момента върви към Take Profit 3. Тече нещата и тук са добри. Тоест тази седмица обираме плодовете. Така, да видим евро-иена и паунд-иена. Няма нищо интересно при тях. Тук след това задържане днес имаме отново движение нагоре, но не съм сигурен доколко ще се задържим. Просто наблюдавам в момента. Няма нищо при такова силно движение, т.е. почти нищо, което да се вземе. Така, на 4 часа някаква структура, която до сега да не обръщаме внимание. Паунд-иена. Тук да видим има ли нещо интересно за отбелязване. Сега тече ето този триъгълник, да видим докъде ще го докара. Аз не го търгувам това, не знам вие ако го търгувате, но за сега върви добре.
добре върви. След пробива няма сериозни връщания. Всичко е точно за сега. А на дневна графика се опитва сякаш да излезе от канала на тренда. Вчера сега тук може много да кажем, че е излязъл просто поради вътрешния бар днес по същия начин. Но едно задържане имаме, което на 4 часа евентуално нещо да даде, но тук също нищо интересно няма. Добре, минаваме на втория набор от инструменти, да видим там как върват нещата. Австралия, Канада, хайде после Австралия, Канада да видим. Така, Петрола какво прави? Какво прави Петрола? Да, но и просто да го видим в контекста, т.е. тук очакваме нисходящо движение, много силно. Това е чисто технически, разбира се. Тук нищо интересно. Този възходящ тренд в крайна сметка тук е приключил. И сега тук някаква сложна структура за нисходящо движение. Тази линия, тук какво сме мислили за тренд надолу, ама тогава е било още рано и не се е получило точно така. На 4 часа, да кажем, нищо. Така, биткоина какво прави? Не това, което искат биткоинаджиите, ами пада. Ето го вече втора седмица подред. Това е напълно очаквано след достигане на линията на канала, след тази обръщаща слеж. Напълно нормално е да има някакво нисходящо движение. Сега въпросът е докъде това нисходящо движение да го чакаме. Дори може да си отговорим, ами аз лично за сега тук нямам отговор. На 4 часа тук е сложна работа, диамант, да, ние сме го очертали, но след това, поради ето тази линия на месечна графика, цената се е заиграла около нея и нещата са се поразвалили, така че няма вход. Според мен тук така, S&P също нищо интересно, продължава възходящото движение, тук обаче достигаме линията на канала, която е доста хубава, въобще тренда е много, много строен и ще очакваме нещо, да видим как ще реагира цената тук. На седмична все още няма реакция, както и на дневна. Реакцията е просто леко задържане и преодоляване, така че чакаме. При нас DAC е същото. Да. Малко трябва да коригираме тук линиите, но сега няма да го правим, няма нужда. Въобще, когато има и такива свещи, няма нужда нищо да правим. И това е. Добре. Ами май приключиме. Какво искахте? Австралия, Канада да видим. Хайде да се върнем, но друг път казайте малко по-рано. Австралия, Канада. Какво имате вие в Австралия, Канада? На покупка сте. И защо? И на коя графика? Така. Добре. Сега, нещата тук никак не са приятни. Защо? Когато видя такова нещо и гледам да бягам от тук. Защо? Първо, заради, така като погледна в видимото минало, дълги опашки. Второ, множество свещи, които са силни и са в различни посоки. Това просто разваля техническата картина и остава да търсим някакви нива. Какво правят тия нива? Ами ето, достигнало е едното ниво и сега е нормално да иде към другото. Ако се върнете назад, ще видите, че е станало точно така. От тук, значи, айде да го направим, веднъж 2 пъти, 3 пъти, 4 пъти, 5 пъти е станало. Може да стане и 6, много е вероятно. Преди това също, но тогава тук се действа и други нива. Ето, както и да сега това да не се много задълбаваме. На седмична графика тук не може да кажем, че имаме нещо, просто се движим в
структурата на месечна. И на дневна графика също не можем да кажем, че имаме нещо, просто се движим в структурата на месечна. Но ето тук в последните дъна можем да открием някакъв възходящ тренд. Той е бил първо така. Дал е тук една трета точка. Добре, тук вижте как се е получило тези релси, също показват движение на възходящо. След това ето тук така нова трета точка и в момента берем плодовете от нея, като имаме ново дъно, по което можем да поставим сега вече линията на тренда с този нов ъгъл. И да чакаме. Това остава да чакаме. Разбира се, да, вие хубаво сте взели тук покупка и Take Profit 1 е изпълнен вече, вчера, че и днес седим там. А въпросът ви е дали ще отиде по-нагоре. Това Бог знае, но за сега не отива, защото вижте тази свежка как изглежда. Това е сигнал за някакво движение надолу или за задържане. Обикновено е хубаво тук да се прибере някаква част. Това не е препоръка, това е просто какво мисля аз, какво бих направил аз. Също в гледна точка на това, че това се явява някакво по-силно ниво, има го и тук пазара е уважавал това ниво, така че така може да се позадържи работата. Да видим на 4 часа. Ами на 4 часа има нещо като флаг, който ако той сега пробива, ако успее да пробие, но много свещите, от колко са 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, добре, те обезмислят този флаг, той е невалиден. Тук е имало двойно дъно, хубаво, но сега 4 часа не ни помага много. Това е, което мога да ви кажа. Добре. Ами това е. Приятен ден, приятна вечер. Успех в трейдинга. Чао до следващия път.